Как сте хора? Аз съм MC Fire Pro и днес сме тук с... Чакайте сега. Dragon Light и Shadow Gamer, точно така. Just Dragon Light, Shadow Gamer и така нататък. Ще играем Dead by Daylight. Лала. Абе, Бисерал влезе в играта, пък не ми дига в скайп. Че аз нямам място. Виж го какъв е нисък! Някой да ме инвайтни. Виж го какъв е нисък! Здравейте, емоции, аз съм Dragon Light и днес така малко Dead by Daylight с Shadow Gamer и някой да ме участва. Някой да ме инвайтни. И също аз не снимам и просто just a prank, man. Как са? Аз та нямам... Ти не беше Bullet Rush? Не, той беше Aspiring. Аз та нямам като принц. Just? Какъв Just го няма? Не знам, аз ще се намаля малко. Шибания звук. Еми добавете ме, аз съм си като в скайпа. К? Ай, колко сме? Смисъл, ние трябва да сме 5. Чакайте, аз влизам и аз. Значи трябва ни още 2 човека. Ето и демо надигна, достатъчно сме. Ало, Бисера, тук ли си? Да. Бисера съм аз, уей. Брат, в училище ми викат Бисер просто. Аз съм байти Бисер. Shift tab. На колко години сте, момчета? 12. Човек, имаш ли картинка? Една на червено нещо там нето? Да, с червено с надпис. Името ти е Миро от София, те ли? Да. Аре, Миро от София. Аре, Миро от София. Аре, приемайте всички. Аз що не виждам единия Bullet Bush, да е тук. Алекс, Bullet ръжден. Алекс, Той я? Аз не го виждам. Случва са бъговете. Нещо е бъгнало. При мен Бисерал е с 2 глави под теб. Така ставаше и с Just миналия път. Така ставаше и с Just миналия път. И сега се представяш Саш да не го вижда, защото е невидим. И той се поправя генератор, обаче всъщност Саша не знае, че го прави. Бисерал? Той сме. Бисерал? Да. Що си с 2 глави под всички? Аз съм най-високия. 2 глави под всички. Ой. Чакайте, а кой ще е килър? Аз съм килъра. Саша ще напръсни момчета. Само казвам. Just избира геройче. Последния го няма, какво стана с това? Има го, просто е бъгнато. Ще го виждаме в играта. Какво се случва? Че дано да е така. Вече. На колко години сте, момчета? 12. Вечно мълчане. Но ясно. Само мълчение. Мъртва тишина. Не, бе. Да запалим гумите на баваеца. Ръца. This dude. Кажи, че като почне. Не му казвайте като почнем. Да не знае какво става. Така хора, да знаете, сега ще игра малко дефанзивна стратегия, ще се крие от време на време. Аз играм само буша, чакам да умрете всички, отивам на Лока. Там на Люка. Не знаеш къде е, май. Офензив стратегия. Ще чакам да умрете всички, отивам на Люка. Имаме една офензивна стратегия, като стане. Аз спалнах. Да ги почваме. Айде да палиме. Да палиме гумите на... Аз съм някой момиче. Какво става, бе? Гумите бацат Точно. Чакайте, бе, що са 5? Айде да палим някой генератор, бе. Що са 5 генератора? Ето аз тук. Не мога... Скачай, бе! Не става? Що са 5 генератора, бе? Да, правим го. Правим го, момчета, дай. Хора, как да... Нещо да получиш тук. Килър с къв скине. Килър. Мистер Килър. Да запалиме гумите, бавареца!
Сашо ще да унищожи момчето. О, фак. Помощ! Да запалим игрите на бабайца. Май ще го изпусна тос. Ай, пускай го, ей. Помощ, бе! Малко на То пощадила. ма влече! То ма закачи! Стига кръщял, бе. Баси крещящия, мен. То слага капан. Кой ще да тихо е? Тихо е. То сма Тихо е. Операция спасете Bullet Rush. Аспирин. Аз съм пари, не аз. Пи си аспирина и те снядат обе. Аз съм. Сама се излагиш. Той ме. Операция, дайте на аспирин, аспирин. Не! Беги! Беги! Майка ти нещастница. Бе, Някой трябва да поправи така. Много смешно. Ай, момчета, аз се жетвах веднъж, повече не се жетвам. опа, гриш. Трябва някой да ми поправи хуя. Ей, са идвам. Някой ще ми направи операция. Айде, бе, Николе, аз спаси бисерала. Айде, бе, аз ще го оставя да го... Бисерала вече умира. Айде, спасите го, аз ще го оставя да го спасите. Никой не иска. Аре, спасите го, аз го оставям. Аре, спасите го, бе. Аре, бе, спасите го, аз го оставям да го спасите. Бисерал, Не, реп. аз умрях. Газ приятел. Аз си го Се ме познавам страх този от човек. трапа. Много добър приятел. Аз съм най-добрия приятел. Макар, че не ги познаваш. Но ясно. Айде, един долу, остават трима. Само още не. Мен никога няма да намериш. Не знаеш, че аз знам къде ходиш. Хема, в момента не знаеш къде съм. Добре ли си, Bullet Rush? Някой може да ми поправи хуя. Бе. Не. Аз виждам. Но то не е честно този да е в дискусията. Бе. Кой? Чува? Ти? Аз не го слушам. О, не нас слушаш. Като кажеш, може просто звука. Как Не нас спирам. Айде. Айде. Айде, бе. Разговора, бе! Ела. Не, бе, не ме бута извън тревата, бе. Точно се бях напушил. Какво? Баси пушачите, брат. Да, ти иска да другирваш. Ние тук се Айде не пробираме. се напушват. Чакай, стой! Спри. Спри. Бисерал, жив Не да са движи. Да. Не съм Не съм жив. се жив, ама се така. Еми аз исках да го спася, ама... Ем падна, кола се прави, така съм аз. Залам капан на Чисто, всеки. стой. Между другото всички ще ме планти в капани, тюх. То капан има навсякъде тейчи. Тук някой има джулква стоп. Или то, знам тук е, къде си? Къде съм, а? Не. На горния свят. Аз съм... При Господ Бог. Няма смисъл тук... Как да ти го обясня? Никакво. Флиртувам с едно момиче. Ама то умря, бе. О, така е живот. Ема то умря. Другото. Оф, ебал съм у майката. Хора, Давай. мене ме викат да спа. Какво? Възможно. Не знам на той като спиш. Кой те вика? Бисерал, ти спектейтваш ли, бе? Би се О, радвал. мърши! Аре, мъж. Аз съм на най-доброто място и тук никой няма. Мърши! О, господи. Беги, баба, беги! Беги, бабо, беги. Ох, майко. Да.
Какво става, бабо? Килограм. Върши! Уа. Веги, баба, веги, удри по то. Уигъл, уигъл, уигъл. Па-па-пам-пам. Удри по този врата, бе. Прави уигъл, уигъл. Не мога да заклич! Помощ! Не! Някой там помогни, бе. Няма кой отсвят керито и аспиринг. Помощ! Мене. Умрях, рип. Заминавай си! Чао. Не, аз съм уникален, момчета. Не можах да се поправя с медиката си. Добре, да. Аз съм уникален, брат. Съм един от най-великите играчи на тази игра. Ти поне избяга. Направо. Аз ще се знае тактиката. По-скоро знае моята тактика. Аз седиш, Това се беше крия. от днешния клип. Доста бързо бяха. Цял живот ще се крия, няма.